Остава ден до държавните зрелостни изпити след 12-ти клас. Утре задължителният изпит по български език и литература, на който ще се явят над 50 000 младежи в над 750 училища. В понеделник зрелостниците трябва да положат изпит и по втората задължителна матура. Зрелостниците трябва да носят лична карта и служебна бележка за допускане на изпит, като тези документи могат да ги покажат в хартиен или в електронен вариант. Матурата по български език и литература е от три части. В първата има 23 въпроса с затворен и отворен отговор и трае 60 минути. Втората част е от 17 въпроса, отново за 60 минути, а третата е 120 минути. Тогава зрелостниците трябва да напишат интерпретативно съчинение или есе. По данни на Министерството на образованието и науката, най-предпочитаният предмет за втората задължителна матура отново е английският език.